отбеляза Берое. Включване от Себастиан Вия. Зад гърба му пък е Франциско Политино. Себастиан Вия остана на тревата. Политино търси топка към Вини Трибуле. Така че съвсем набързо. След тази атака на Берое ще преминем през избраниците. Сега възможност за Вини Трибуле. Над 2 гола и половина на матч за българския шампион. Впечатление прави, че Асегера се бил треньор на юношески формации в школата на Реал Мадрид. А отделно на това работи като технически директор и разработва програмата. Сега подаване в наказателно.